Ето виж, SCR. Правим клип. Ще го пусна в Фейсбука. С бъговите ми. Аз имам клипове в Ютубето, не е в Фейсбука. Ето виж съцара. Виж бе? И аз си пиша днеска с съпътя, вика, плати тикет на TapJoy и му копирах от Gmail всичките ми тикети. Той вика, добре, моля ви се, пишете им пак, да се оправи проблем, пишете на ИГГ, писах на ИГГ, им блокираха Gmail-а, не мога им пращам. Защото им пратях много писма. Аз викам, искам 1000 шарда компенсация. Но ще ядах. Риба. Едно печа. Ще го кача във Фейсбука аз. Фейсбука ще го кача. В Ютубето. На кръго ли да ги режа? Красавичките ли те на гъста? Ах, не много съм гладен, цял ден не съм ял. Ти изкраси, защото ти си лият. Не знам. Да се чуя да ги слагам тях на пицата. Не слагай ги. Ти стават неща. Бах ти простият. Днеска за трети път не ми дава шардови заради с простата игра. Трябва да правят апдейта. Не трябва, аз им писах бъгове днеска. Бах ти няма апдейт. Аз цял ден ми стои типичен телефон, няма един апдейт. Аз им писах във Фейсбука, имат едно такова, оставете коментар за играта и бъговите и ще получи ефтин диаманта, ако сте от печелищите. Не, че ще спечелял толкова много народ, ама все пак. Крайен срок там, ако беше. Значи тайничко се надяваш. Да спечеля.